Колко би било полезно партньорството между Българската федерация по тенис и Израелската? Изключително важно. Не само, че има традиционни приятелски връзки, но Израел има много сериозна тенис история. Не само това, през зимата е много добро място за подготовка, имат много добра база. Но имат както нас много добри млади играчи. И не само разменените гостувания на тренировъчни кампове, на тренировъчно обучение, на тренировъчни кампове. Идеята е също да се направят и в някои от големите турнири в това партньорство да се афишира и да се промотира в големи държави, като в Щатите, защото в този момент е знаково и за нас е изключително важно и стратегическо. И мисля, че нашите приятели го оценяват. Много са големи възможностите. Да започнем с стъпки, да не правим големи обещания, но аз виждам, че много скоро ще се усети и нашите млади таланти, нашия център, нашия тенис ще има много голяма полза от това. Разбира се, мисля, че и израелската тенис федерация, и израелския тенис също.